Тук ще се опитаме с една моя приятелка да издърпаме ето това. Направо си като попсова круша. Духа вятър. Ще ви издуха. И тук моята приятелка тегли едно огромно дърво, не знам откъде го взема. Ето това като цяло ни е за сега цялата работа. Там, не знам дали виждате, където там топката имаме още дърва и сега ще ви покажа. И да, хора, това не е като цяло за днеска работа, ето е топката, която след малко ще ни трябва с моята приятелка. За съжаление, нейната майка не позволява да се вижда в социалните мрежи. И да, и най-вероятно, както ви казах, горе-долу 10 минути се опитваме и това нещо да го изкъртим по някакъв начин. Не можем да го изкъртим по някакъв начин. Да, обаче това нещо ще... Искахме да съберем пръчка, обаче не става да го изкъртим това нещо. Да, не искаме да съберем много големи пръчки, не става обаче да го изкъртим. Това го мотахме. Да, някакси го мотахме. Вижте, ако не сте забелязали, това са две отделни пръчки. Ние сме направили с едно възел, не знам дали забелязвате, ама както и да е. Ако не знаете какво точно ще правим с тия пръчки и работи, ние решихме да ви кажем в края на видеото. Ние ще правим къща и тук даже сме си отбелязали къде точно. Да, ето тук ще ни бъде къщата. Да, И в нея ще се крием от родителите и ако дойде случайно някой от класа едно момче, Мартин или Борис Елев, той е надразнен, тук ще се крием и от тях. Да, и заради това ни дойде цялата тази идея. Родителите ни са там, на риболов. Кажи. Колата е на баща ми. Да, е там моята майка и майката на Валена. И сега ще ви покажа мястото, където риболуват. Тук майка ми ще се обяснява, да. И ето го стола, да преди малко даже падна. Айде, падни пак, бе. Айде, падай. Ето всъщност и където риболуваме, тук има много рибки. Вижте само колко е красиво. Вижте ли? Там долу е бащата на Валена, дето там нещо се опитва да направи. Аз ето е въдицата там. И ето сега ще видите процеса на вадене на риба. Вижте само как... Да, сега хвърли въдицата и чака да клъвне, ако има риба да извади. Да, и